все пак кажете как тълкувате тези процеси, които се случват в ДПС? Вижте, аз мисля, че първо е редно да чуем тълкованията, които ще излязат от ДПС. Преди ние да се впуснем в някакви тълкования и коментари, защото не сме наблюдатели, не сме анализатори. И от тази гледна точка, мисля, че всички ще изчакаме да видим какво точно ще анонсирате като причини и следващи стъпки. А виждате ли проблем за некоалицията, тъй като създадоха се проблеми веднага след изборите? Бойко Борисов каза, че иска коалиционно споразумение. Вижте, това управление очевидно от самото начало е трудно, носи негативи на всички участници в него. Няма какво да се крием от тази реалност, но и като погледнем резултатите от изборите, с всички оговорки, че това са местни избори, не можем да кажем, че възникна нова политическа ситуация, че се очерта някаква нова политическа позиция или формула, която привлича обществено доверие и налага преразглеждане на необходимостите и на приоритетите, в името на което беше създадено това управление. Тоест приоритетите остават същите и ние трябва да продължим да работим за тях. В този смисъл, всяка от това, което господин Петков каза, всяка от партиите, от коалициите ще си направи своя анализ, но аз очаквам, като преминат малко и умората и емоциите, да се върнем към народната нива тук и да продължим да време, колкото да е трудно. Днес ГЕРБ се събират на съвещание, за да решават бъдещето на така наречената не коалиция. Преди малко пък госпожа Десислава Тарасова каза, че по-скоро ще искат и смяна на министри, в това число и заместник на електронното управление. Според вас нужно е да се сменят министри в момента в Министерския съвет? Сега, пак казвам, всяка партия ще си направи оценката и ще си анонсира това, което смята, че е необходимо за стъпки за напред. Разговор за отделните ресори, за това как се работи там, естествено, че ще има, но това е разговор преди всичко с премиера и с вице-премиера Мария Габриел, които направиха селекцията. Вие си спомняте, че цялата конструкция почива на това, че ние на тях сме гласували доверие да направят тази селекция. Това е техния отбор. В този смисъл наистина е добре първо да чуем техния коментар и техните реакции и тогава ние да влизаме в дебата. Някакъв документ необходимо ли да бъде подписан между партиите? Сега вие знаете, че аз изначално съм казвал, че е добре всички елементи на договорки и ангажименти, които са поети, да бъдат фиксирани писмено, за да има яснота. Така че лично аз не мисля... Тъй като ГЕРБ поискаха, т.е. ли са спрели процеса, като вие искате, ГЕРБ искат? Моето впечатление, че колегите от Продължаваме промяната също искат. Всички искат. Ние живеем в една ситуация политическа, в която много хора искат едни и същи неща, те се не се получават, така че няма никаква... Нека да си довършим. Аз мисля, че трябва внимателно да подхождаме с оценките за резултатите от изборите и най-добрата политическа отговорност, която може да поемем на този етап и смислената е внимателно да направим анализ, без нито да залитаме към негативизма, който вас влече нито пък прекалено позитивни оценки да даваме и да си почнем да се вършим работа по-добре от оттатък. Благодаря. Да бъде подписан някакъв документ означава ли, че може да бъде подписан в скоро време такъв? И приемам, че наличието на желание е първата и най-важна предпоставка да има резултат. Преди месец обаче Борисов каза, че вие пишете за работа с Възраждане и БСП по време на местните избори. Аз казах вече, че всяка такава критика към нас, която е отправена, като погледнем картината по страната, може да бъде посрещната с насрещна критика. Например, искам да ви припомня с кого играха ГЕРБ в Разград. Така че мисля, че това е неизбежно да се отправят такива критики, но като цяло ще трябва да се върнем към нормалния жанр. Беше още топло, беше още може би юни месец. Борисов каза, че цитира нашия безспорен човек Христо Иванов, пише споразумението. Писах. Разбираме ли, че то е написано и се чака да бъде подписано? Имаше първи вариант, първи проект на такъв документ. Дали ще се върнем към този проект, дали и как ще го уточним, е въпрос в следващите дни, който трябва да бъде обсъден. Благодаря ви. Благодаря.